Следващата дестинация, която посетихме, бе Мецово. Градчето е изгушено в планината Мицикели на 1162 метра над морска височина в непосредствена близост до ски център. Местното население са власти. Освен бензиностанцията, която бе разположена буквално на пътя в къща за живеене, впечатление ни направи така известния на нас българите битов стил. Къщите, улиците, заведенията, всичко ни напомняше на нашите възрожденски градчета. Хладния планински климат също. Вечеряхме в заведение в центъра на Мецово, сгряхме се с червено вино и наденици на скара, които много харесахме, и на другия ден решихме да си вземем за дома. От местните магазинчета си купихме доста техни продукти, като различни видове сирена, наденици, зехтин, маслини, вино, баклава и други. После с торбите поехме по стръмните улици към битовия хотел, където бяхме отседнали.